Европа печата пари, Европа финансира някакви изключително странни инициативи, Европа се отказва от класическите енергийни източници, т.е. Европа се деиндустриализира, Европа става все по-ниско конкурентоспособна, защото именно конфликта в Украйна беше причината да се налагат санкции, да се ограничава доставките на руски газ, който, както и да го сравнявате с който и да е алтернативен доставчик, не може да бъде наречен неблагоприятна алтернатива. Именно санкциите бяха тези, които блокираха излаза на стари и припознати пазари на голяма част от европейските производители. Именно санкциите бяха тези, които доведаха до преустановяването, закриването на определени производства. И когато от другата страна им беше предложено морковче, става дума за така наречената програма за борба с инфлацията, която беше предложена от администрацията на американския президент, а именно предоставяне на равен достъп до финансиране, до фискални стимули за тези производства, които решават да се релокират. И голема част от европейските предприятия започнаха да пренасят производството си и там, в Съединените американски щати, така че, като говорим кой печели, разбира се, щатите са един от печелившите, но според мен по-големия печеливш е Китай. Защото благодарение на тези санкции се достигна до състояние на пазара на енергийни суровини, в което Русия не може да пласира целия си добив. За да може да се пласира тая продукция при положение, че най-платежоспособният пазар започва да се затваря, единственият излаз това е Китай. Просто няма друг потребител, който да може да поеме в такива големи обеми излишъка свръх предлагането на газ. Просто бизнесът се привлича на други места, където той ще ползва някакви по-благоприятни условия, но това означава катастрофа за европейската икономика, защото бизнесът не може да бъде разглеждан сам по себе си като бизнес. Вижте, една територия е точно както е земята в, да речем, по склоновете. В момента, в който започвате да изсичате дърветата, вече няма коренова система, която да държи земята. Оттам насетне следва ерозия, следва свличане на големи маси и оголването. Най-накрая остават само скалите, които са абсолютно неплодородни. Това е нещо, което се случи в България и това е процес, който в момента върви в Европа изобщо.